Тук. Къде са нашите? Добър ден. Само да свърши колегата, че... Да свърши микрофоните са целенасочени. Така ли? Защото май няма нищо ново, но пък за сметка на това в нашата държава и институции, организации се включиха с силни обяснения, апартаментови скандали. Бихте ли коментирали, говорихте ли с засегнатите лица? Първо ще говоря за Брекзит. Сигурно цяла нощ ще работим по тази тема и тя касае десетки хиляди български граждани, както и не малко хиляди англичани, които живеят в България. И така, както няколко пъти пред вас съм казвал, за съжаление, пак излизам лош пророк, но съм изключително разтревожен от това, което се случи. Ето, времето изтича, 1000 дни се работи по Брекзит, остават още 7 и е пълна неяснота. Не виждам как може това да се подкрепи, което иска Великобритания до 30 юни. Това означава, че техните евродепутати трябва да ходят на предизборна кампания, да агитират за Европейския съюз и какво ще защитават в Европейския съюз. Така че някаква кратка отсрочка, още веднъж, това и обещах и на Тереза Мей в 2 разговора по телефона, за някаква кратка отсрочка, да, ако британския парламент да вземе решение. В противен случай не виждам как ще се провеждат европейски избори. Ако те участват и датата е след 30 юни, това означава, че след това държавите, които по квотния принцип ще получат повече евродепутати, как си подредат листите, как ще участват в кампанията. И най-вече британските евродепутати. Те каква кампания ще водят, какви избори ще проведат. Така че много тежък разговор ще бъде днес. Мишел Барние на среща сега в НС, когато говорихме по темата, не вижда някакво по-различно решение. Ами, аз не обичам да ми се месят в моята работа и да давам и съвети. Но много вероятно и другата седмица пак да ни извикат. Моля? Тя трябва да бъде кратка отсрочката и действително с много ясно време, за да може да се случи. А все пак, може ли, извинявай, да приключим? Да, нека това ще обсъждаме днес. Аз ви казвам къде са предизвикателствата. И само една страна, в случая Европейския съвет, не е достатъчно. И британския парламент трябва да е добър партньор. Да, върнете. Защото явно доста хора развълнуват, да, и доста хора се изказаха. Сигурно се изказват. Те, когато става въпрос за друга партия, не се изказват. Те само за ГЕРБ се изказват, но да чуем. Вие говорихте ли с господин Цветанов, например? Имате ли някакво мнение? Искате ли нещо да кажете по въпроса? Тъжно ми е, че в ден, в който вчера давахме 53 милиона и за Великденския надбавка. И само в рамките на 3 месеца за Коледа и за Великден над 106 милиона. Повече се даваха за българските пенсионери. Всичко това оттъва, заминава. И какво да ви кажа? Много ми е тъжно и гадно е точната дума, защото обяснение има. Говорих с Цветанов по телефона, той утре отива в Америка, аз чак вечерта или следобед се връщам. В сряда ще се прибера, ще говоря с тях. Ще говоря още веднъж, ще събера изпълнителната комисия. Никак не ми е приятна тази тема. Да, тя е във всички случаи, според тях, закон. Затова ще изчакам кратко време, доколкото знам, са сезирани и прокуратурата и КОМПИ да се произнесат, защото виждам едни лидери на партии, взимат за по 200 лева квадрата, други за по 1200 и са виновни. Все пак трябва да се изправя и срещу моите колеги в ГЕРБ, които казват, при всеки случай ти жертваш, режеш глави и махаш, докато нашите политически опоненти застават купом и казват, ние подкрепяме виновни. А сега ще режете ли глави? Така че, ако щете, дори единия взел или му дали пари от КТБ 1 милион,
другия му откраднали 1 милион, Вежди Рашидов от КТБ, и ги послагат на една плоскост. Ама не е все едно да загубиш 1 милион и да получиш 1 милион. Грешно е, разбира се, и никога не съм го правил това, да кажа нещо, което не е правилно или не е добро, или дори само нарушение да има. Не престъпление, дори само нарушение да има, много внимателно ще проследят тези дела. Това мога да ви уверя. Защото решенията в случая са много тежки. И то в много кратко време преди избори. Така че мога само да ги уверя, че винаги в ГЕРБ сме взимали правилните решения. Верните решения. И това, че другите са маскари, нас не ни оправдава. Това, че там, като вземеш предприятие или вземеш апартамент, е нещо нормално. И ако се видите и вие самите, вие не отивате да ги питате тях за това. Защото сте свикнали на всякакви корупционни схеми през годините, десетилетията и всичко, което са правили. Нагледали сме се. Въпросът е, ГЕРБ правили така. И това е тежкият въпрос. Той е морален въпрос. Той не е дали всичко това е верно. Вие казахте много кратко преди изборите. Дори този скандал избухва. Ама всичко е много добре планирано. Аз внимателно слушах секретара на президента. Независимо, че някак ще кажат по-ниско ниво, но го слушам, защото той казва неща, които примерно президента не би искал да каже. И аз тогава се вдивих, когато той каза, че ГЕРБ били за грипените. А те били за F-16, но тръгнали да купуват грипени, защото ГЕРБ така иска. Така звучеше горе-долу изказването. Изведете си да го видите. И още тогава се замислих, че правят рязък завой посока F-16. И търсят някакво обяснение. Сега Цветанов също трябва да си направи изводи, защото утре пак заминава за щатите за конференция за сигурност. Откъде дойде тази атака по това време? Може да дойде след изборите, може да дойде по-рано. Но това, дето се вика, пак не ни оправдава. Така че, като се видим, ще вода разговор не на тема дали е законно или не. Предполагам, че би трябвало да е законно. Не са деца, имат глави на рамената. Просто ми е мъчно, че толкова добри неща направихме и цялата енергия, цялата гадост, която в момента ни удря, е за нещо толкова битово, толкова елементарно, гадно и ненужно. При положение, че имаш в по-хубавата част на квартала 2 луксозни апартамента, за които си ял бой и си ги доказал, че минала е проверката по време на мандата на БСП за неговите апартаменти. И сега кое наложи да го направим точно сега? Сигурно пак казваме, и той това ми обясни. Заменил съм 2 обзаведени за един на шпакловка, разликата съм я доплатил на 1000 и кусор евро. Не мога да... Да, кажете. Не ви разбрахме. Да? Нова европейска агенция. Така? Дали България е кандидат за седалище? Не. Поне не съм чул. Може да се кандидат, свърли не съм знал. Такива, така се Промяна за пакета мобилност най-вероятно ще влезе в пленарна зала. За съжаление, ето това също е изключително важна тема. И състояние онзи ден говорих, днеска говорих, видяхте, дойде на бюста на Буров, на помещението, на зала в Европейския парламент. Толкова хубави неща днеска станаха и си отровихме пак деня. Пакета мобилност, социалистите и либералите, че нашата опозиция в България гласува той да влезе. Извънредно, въпреки дори са нарушени някои от правилата. Нали сте тук брюкселски депутати, се надявам поне това да кажете. Защото в България те говорят друго. А днес техните партии тук направиха това. И сега говорих пред НП и помолих колегите не само да се въздържат, но и да ни помогнат
защото това е изключително важно за българските транспортни работници. Какви са възможните ходове, които ни остават? Крайният вариант, след като минеме всичките, имаме още ходове тук. Сега пак пред цялата НП говори и ми обещаха да помагат. След това в триалозите с Румъния. Повече ние имаме няколко общи мероприятия с Румъния. Ще говорим с колегите там и в Букурещ. Това им казах и днес. Това е много сложна тема и иска този дебат да продължи още дълго. А това сме поели ангажимент в България. И това като Таяни ми каза, че социалистите и либералите тук са натискали буквално да влезе. Въпреки, че той като председател не го е искал, аз бях дивен и той го каза и пред камерите. Друга тема на съвета е Китай. Европа иска реципрочност, т.е. европейските фирми да могат да пробият в затворената китайска система с участие, а пък ние Тя ще в България... Да, но... Искате ли утре да коментираме? Няма да ви влезе. От всичко това, което казах, няма да ви влезе. Искаме. И благодаря за идеята. И мерси. За? Идеята. Ядме толкова добри неща правим и просто ни отива енергията така всеки ден. Вчера 53 милиона. Представете си новина, която пускате, правителството отказа или няма да има великденски надбавки. Днеска работят с медицинските сестри. След като правихме малките болници, общинските болници, възложил съм на Ананиев 2 седмици максимум да ми поправи методика, защото и с медицинските сестри ние даваме огромни пари в здравеопазването, само че шефовете на болници си дават ДМС-та, правят си някакви такива неща, които тъй като те са търговски дружества, и да стигат до сестрите. Да ми направи методика, ако трябва да се доплатят, още ще доплатиме, но това трябва да се случи. И трябва да са доволни. Така че и това сме вършили днес.